Така, сега. Здравейте! Ще играем на такова. Си забравям името. Slash Doing Dead Zone. Така. Играл съм съвсем мъничко, но това не пречи. Аз даже съм на първи ранг. Тоест играх няколко игри, колкото там. Дехмач. Още не мога да играя в футбол, но веднага след четвърти ранг директно отивам да играя с бордата. Това е много тъпо. Тоест във всеки момент си мъртва. Поне по 5-6 пъти се налага да се събия. Тогава какво? Просто... Охо, явно ще има доста. Ето винаги е пълно. Не съм виждал по-малко от 10. Пък те 10 за една голяма битка. Даже и ако за отборна битка е доста. О, обига, yeah. Не е много често. И сега ме убиха и мене. Но това да не ми пука. Не, постоянно ще ме убиват. Какво? Пустете за това за убиване. Нещо. Напоследък интернетът ми е много зле. Охо! Гледам. И пак ме убиха. Ще ме убиват и през повечето време аз съм последен. Не, това било стъкло. Тоест, мисля, че нещо ще... О, тук не съм дозбал. И пак съм мъртъв. Леле. Само убира човек. Така. Общо извето на 11 от 12. Ма той направо не играе. Играе от Facebook, ако не сте се досетили. Затова това не знам къде друга да мога да е. Като се замисля по ческата на лава, някак си все едно има един ранг. Сигурно другите 2, 3 и така. 3 минути и 8. Има 7 там секунди. И то като стече времето и са така. И пак ме убиха. Охо, втори ранг, леле, мале, о. Другото само да кажа, не правя само за тази игра епизоди и за много други. Така че можете да се абонирате за мен и ще виждате още доста. Сега разбира се, съм в процес начало, така, какво. И пак ме убиха. За пореден път умирам. 2 минути и нещо. Как ме? Той не може се рамълди. Тоест, аз не имам толкова. Това не става. Ооо, гранатата гръмна. И аз трябваше да се отдръпна, ама не знам какво става. Ето така, 3 секунди да успявам.
до спауна. Те се водят на някакви спаунове, за да може... Сега, ако съм последен, ще умра. Печата. Ого. Малко ми побих. Знам, че бия стената, ама се дразна. И пак умрях. Ама тук кой не е умирал? Тоест, може би някой много добър с много напред. Може и да не умре, ама пак трудно. Много трудно. Аз колкото умирам за световно. Нека сега не говорим за умиране ми, за печелене на битките. Що почти свършили времето за играта. 5 минути някъде. Времето май свърши. Охо, 10 от 12. Веле, мале. Пласкан съм направо. Сега знам колко ще спечелям. 10 от 12 направо. Пласкан. Какво може? Ехе, 6 минути и 50 секунди. Почти 7 минути. О, 10 място 12. Ето се качвам нещо. Ето мога, че от паса да играят. Не знам как се играе от паса. Тоест много по-лесно си, все пак от Фейсбук и толкова. Между другото, тъй като не знам как да го направя на филскрин, го измислих. Там смали хоп сега и така. Чакайте се пък. Я колко? Охо, 800 XP, 1200. Охо, за първи път печеля толкова. 0 голд, много ясно чуша. Той е реван. Охо. Аксел. Аз даже нямам толкова, много само. О, я! Йо-хо! Много год. Чакай. Къде го открих това? Как може? Що така не е честно? Така. Сега наръщях в настройките да гледам става ли нещо. И Overview даже пише. И всъщност... Не. Изисква пасворд. Аз даже не се знам много. Чакайте, искам само за секунда нещо да направя. Сега там ще е много год. Ето го мутант злия. Така, сега спирам за малко на пауза. Вероятно ще е дълга, но за вас. Ето ме след 2 часовата пауза. За вас не е била никаква, за мен е 2 часова. Така. Сега... тъй като нямам време за... Тоест, всъщност, защо пък да няма? Ще изиграя още една игра и спирам. Как искам тук да играя, защото тук предполагам, че са няколко хората. Но просто... То така е много трудно, честно да ви кажа, много трудно. Той е един приятел я игра и тая игра. После аз тръгнах вече да й правя ключата. Той ми я показа. Той игра и там винаги с отбори.
Аз още не. То, в крайна сметка, приятел ми каза се, аз реших да ви правя клипчета. Ти дойдоха всички. Елементалното много по-странно ми е някак с него. По-странен герой. Той и аз мога да се прикривам, знам, че мога. Убиха ма и аз ме го убих и той мене. Да спи не мисля. Спал. Тази игра има и за Android. Леле, как се е стигнал, защото бях едно човече и се... Което ме бъде отново, което се надявам да не е скоро въпреки. Как се стреля граната между другото? Така е по-удобно. Не става никак. Така съм по много начини. Пак мога така. Но сега ще ви покажа. Май взимам думите, защото тук показва от Facebook и там как, що. И ето, имам думите. Не, аз знаех. Трябва да си е стигнала таблета. Знам, че бях в страната. Знам, че сега... някакви... Явно, че лазали 2 удара и съм мъртъв. По принцип, за 5-6 удара. За нещо място, бе. Може с... с това да идохме по едно и също време, но аз трябва да общо взето. Май двамата се убихме. Ясно, леле, сега ако се задържа направо... Голямо... Тречерам през... убила. И сега сигурно съм пак на последно място. Ако бях на 8 пък... 9. Да, много ясно да съм. Между другото, ако се абонирате, ако искате и вие да правите, аз ще правя клипче за това. Но не точно сега. Битка голяма. То колко остава, не много. Защитни по нареда. Бягай колкото можеш. Сменям пак патрона. Тук. Убиха му. Преле, аз докато бях в едно, защото някакви щяха да му убият отзаде, мисля. Леле, 8 място, ама сега са от 10. Някой си е тръгнал. Тут тръгна вече. Я ме убиха, аз че аз какво направя да се бия и да се така. То 8 място. 8 от 10 пак същото, като 10 от 12. Тоест повече играчи са на 10 от 12, даже по-трудно да стана на 10 от 12, отколкото от 10 8. Убих го на онай някакъв штройни да ме обаям. И пак ме убиха.
не